И здравейте хора, аз съм Коци, днес снимаме на Among Us. Ето аз почнах една игра и излетя този с шапката и този е импостър. Добре. И аз отивам да правя таска. Е този тук. То сега ето там трябва да отидем. Хора, този не също не отидем. Какво? И хора, тук беше някой убит. Аз мисля, че е пинк. Пиша пинк. И хора, моля да ме послушат. Добре, не ме послушат. Вау, хора, виждате ли това как стреля там? Сега ще ми добия по-бързо. Не! Импостер. Хора, защо ми писа, че нямам име? Добре, другия път ще го съм за зелени. Хора, имаше малко прекъсване. Ето тук сега ще гласуваме за... Просто ще натиснем това бутушки. Ще 20. Добре. Ще гласуваме за този зеления. Но хора, ние сме двама. Те двамата са импостери. Ами хора, аз спечелих. Браво, трябва трима сме, ще казвам друго. Влезна след това. Хора, тук се надявам да съм импостър. Айде ще съм зелен. И ще си сложа ето тази шапка на глава. Или ще си сложа не черешката. И хора, моля аз да съм импостър, моля. И се спадам километри. И хора, спечелиха играта импостърите. Влизам в този. И моля аз да съм импостър. Защото вече ми омръзна. Ще съм пинк. Ще се сбутнем тук в тези. Ето, готово. Още един човек, хора, не трябва. Два, защото един се изключи. Още един, хора. Имам един половина хора.
10 хора кикнаха ме. И не знам защо ме кикнаха. А и защо ме кикнаха, не знам. Хора, тук съм много бърз. Хора, спадна ли постър? Моля да спадна? Не. Хора, мене ме убиха. Цезарус ме убиха. Гадост. Хора. Айде да. Тук е много тъпо и кога почне гласуването ще пропаста. Хора, намерих как да си оправя камерата да ме виждате мен. Ето. Тук, както виждате на екрана ви, аз съм тук умря още и чакаме да гласуват за Роро, как му би. Е този кафя бя. И когато почне гласуването, ще махна паузата. И хора, влязах в друг клан. И ето, моля, да съм постър. Хора, защо винаги се падам? Къде ме интер? Аз няма да мръдна от тук. И какво да стане, няма да мръдна. Добре, да ще мръдна. Хора, ще се наточа тук бензин. И хора, завършихме епизода. Чао до другия път, кога ще снимаме на Among Us. Чао!